Здравейте, YouTube! Аз съм Дамит Страйкър Семи и днес тук с мен е... Здравейте хора, аз съм Дромеги. И днес реших да направя нещо... да направя клипче за интересна занимавка, която може да направя. Мислех си да направим нещо като... време за въпроси или как да го нарека, където вие можете да ми... Въпроси и отговори. Да, например, вие ми задавате някакви въпроси и аз правя клипче как им отговарям. Или може да ни кажете предизвикателството и да пиете... За предизвикателствата ще използвам веб-камера, та да виждат как го правя. Или пък ако е нещо с казване, ами може и да се използва веб-камера. Най-вероятно. Да. И също така на въпросите и отговорите може да задавате и също така и предизвикателство. Разбира се. Исках да ви покажа. Ето гледайте, имам 4 сабскрайбера, ей! И 24 гледания. Това всъщност е доста за мене. За мен не. Ти имаш повече абонати. Аз вече им 33. Наскоро качих едно клипче. Ето тук на Sirius Sam 2 съм качил още едно клипче, което беше 20 минути. Доста време ми отне докато се рендне. Ами... Гордо около 1 час майче. Да, доста време ми отне. На мен TronBG ми каза, че имам 5 сабскрайбера, пък на мен ми пише, че имам... Да, защото нещо се е гъвнало или... Нещо подобно, или пък просто, защото като ти се сабскрайбна на мен нещо не ми е видял или нещо този сорт, не знам. Да, може всичко да стане, така че... Да. Вече за 3-4 дена набрах 4 абоната. Това, честно да ви кажа, се е доста за мен. Дори много малкото хора, които са ме гледали. И всички благодарим на Томи Николов. Да, на Томи Николов, който се е абонирал за мен. TronBG го познава по-добре. Да, той ми е много добър приятел. Исках също така да благодаря на всички, които са ме гледали, които са лайквали, които са абонирали и така нататък. И аз мога да кажа две думи. Може... и също така може... изкажи се ти. Значи, както да извиня, че те прекъснах. Също така искам да кажа, че утре ще има клип на League of Legends, заедно с теб, ако искаш. Може, аз само трябва да се пусна да мислите. Ще уточняваме после. Утре от мен ще има клип или на Лига, или на CS, или на Payday. Не знам, може би ще на някаква игра, но ще има клип. Аз не мога да направя клипче на Counter-Strike по причината защо? Защото опитах да направя клипче на Counter-Strike 1.6, но тък му се опитам да влезна в някакъв сървър и играта ми крашва. Да, това е шит, Шите, на мене не знам кога ще ми преинсталират компютъра и когато ми се оправи. Ако го преинсталират става гав, защото ако не си знае паса, да ме се го знаеш. Запомня съм си го. Добре, ще стане като с първия акаунт. Аз имам и друг акаунт, обаче си забравих името и паса. Мога да ви пратя линк, ако искате и там да гледате клипове. Да видите клипчетата на онзи акаунт, който качих. В описанието. Това някой тук ми спамя. Това е общо взето. И да, и също така, значи ще направя нещо като... не знам дали ще е точно giveaway малко, както и да извинете за малко думата. Ще направя нещо като... и аз не знам как да го нарека, което ще искам да събера 10 лайка
за да може някой от харесалите ще изтегли от random.org един от харесалите и вие ще запишете и ще има късмет да снима с мен. Може да всеки. Да. Ами, аз си помислих, че беше време да направим нещо като интересна занимавка, защото мисля, че така ще е по-интересен на всички, защото клиповете на игрите, които качвам, се получиха много шитаво. Например, на Serious Sam 2, първата част, която качих, се получи гадно. Виждаше се много гаден лак. Също така не се виждаше целият екран. Знам, що се получи така, ама го качих въпреки това, не знам защо. Има цели 5 гледания въпреки това. И втората част се получи малко по-добре, защото тогава намалих резолюциите, не се виждаше много лак. Като ми преинсталират компютъра, ще мога да снимам по-добре. Да. Та, може, ще има да си почакаме, защото не се знае точно кога ще ми го преинсталират. Може би след 2 месеца. Да. Така че, Има- наслаждайте се на клиповете, после прочете за тях. Да, та вече имам 5 сабскрайбъра и вече ще започнем да правим някакви интересни Снима неща. по-сериозно. И така. И това, според мен това ще е. Та, благодаря ви, че ме гледахте. Аз бях Дамит Страйкър Семи. И чао, YouTube!